Здравейте, добър вечер на скъпи гости и драги зрители, защото после тази лекция или беседа, ще видим какъв така обрат ще приеме, ще може да се наблюдава и в YouTube. Тази вечер ще ни гостува доктор Владимир Трифонов, политолог, историк, бих казал също ерудит и политически анализатор. Това е поредната интересна тема, с която ще се заемем тук в Клуб Бункера. Само няколко думи да кажа за мястото. Това е едно пространство за свободни интелектуални търсения и както много от вас знаят, ние вече започнахме така с един цикъл лекции, много на различни теми, може би ще се връщаме към някои неща, ще доразвиеме други. И днеска отиваме на историческия терен. И ще говорим за една много важна тема, защото за много от нас тая тема, като се каже Френската революция, може би много особено по-младите, ще си кажа, че нещо много далечно и вместо да ви говоря за значението, ще ви споделя един анекдот. Джоу Енлай, велик китайски революционер и държавник, на един дипломатически прием го попитали американските дипломати, според вас какво е значението на Френската революция, и той казал, рано е да се каже. Така че това дали е истина или не, няма значение, да не разваляме хубавата история в случая с факти, но това, което ще чуете, ще бъдат наистина само факти, защото нашия гост е един от най-подготвените хора по темата и направо давам думата на доктор Владимир Трифонов. Здравейте! Здравейте и благодаря много първо на организаторите, че дадах възможност за тази лекция и разговор. Благодаря много на всички, които дойдоха, които проявиха интерес към темата, която смятам, че наистина е актуална, тъй като понякога, за да разберем историческия процес, е необходимо да се задълбочим в някоя конкретна епоха, и задълбочаването в една конкретна епоха способства повече за разбиране цялостно на това как се развива историята, отколкото много повърхностни знания. Надявам се с разговора ни днес да събуди у вас интереса към епохата, за която ще говоря, и разбира се да ви помогна да си отговорите и на много въпроси, които според мен ще бъдат актуални не само сега, но и много години по-късно. Първо ще започна с една шега. Този разговор с Джоу Енлай, с европейски журналист, е знаменит, но има и една съвсем друга интерпретация. Всъщност той се състои в началото на 70-те години и при превода става едно недоразумение, защото всъщност Джоу Енлай е имал не Френската революция, за която сега ще говоря, а събитията във Франция през 1968 година. Нямам претенции, че това е истина, но съществува и такава версия, така че на тази шега на Джоу Енлай може да се погледне и по друг начин. Просто наистина още не е имало достатъчно информация какво се е случило във Франция през 1968 година. Но сега, разбира се, ще се пренесем много по-назад във времето, ще се пренесем в 18 век. Един век, който се отличава с много сериозни промени и в Европа, а и в други точки на света. Например, тогава са създадени Съединените щати. Но да започнем от Европа. 18 век има много промени. Първо, постигат се много успехи, що се отнася до усъвършенстване на комуникацията, развитието на инфраструктурата. Смекчават се нравите. Ако през 16 и 17 век в Европа има много войни, има чудовищно количество жертви, да си припомним 30 годишната война, има и една традиция на изключително жестоки екзекуции, то вече към края на 17 и началото 18 век светогледът на хората започва да се променя, хуманизират се нравите, повишава се продължителността на живота, дори войната, нещо, което винаги е жестоко, е една идея по-хуманно. Разбира се, говоря за началото и за първата половина на 18 век. Тук само ще дам един пример. Например, известната битка при Фонтенуа 1745 година между коалиция
антифренска, и Франция, която по това време управлява от Луи 15, е знаменита с това, че преди да започне сражението, французите са предложили на англичаните те да стрелят първи, англичаните са предложили на фронта. Не, моля, ние сме джентлмени, вие стрелите първи. Освен това, когато завършва сражението, което е било, се смятало за много кърваво за тази епоха, моментално френския крал Луи 15 казва: отнасяйте се към пленените врагове, така както все едно са французи. Освен това, не се използва моментът да се води преследване на победения враг, което би довело до много други жертви и до един съвсем друг мащаб на това, което се случва. Но, разбира се, 18 век е век, в който, както във всички останали, има сериозни геополитически противоречия. Тогава се състои и 7-годишната война от 1756 до 1763, която много съвременни историци смятат за първата наистина световна война, защото се води в различни точки на планетата, не само в Европа. Както вече споменах, избухва и революцията в северноамериканските колонии на Великобритания. Именно тази революция, това разбунтуване на северноамериканските колонии, които днес наричаме революция, или поне някои наричат революция, е причина за много от събитията, за които ще си говорим днес. Франция, като основен геополитически съперник на Великобритания в борбата за водеща роля в света, влага много сили и средства, за да подпомага северноамериканските бунтовници. Именно това предизвиква и определени финансови затруднения. Франция изпраща войски, Франция оказва финансова помощ и това по един начин се отразява и на френския бюджет. И разбира се, разчетът на французите е бил ясен. Помагайки на северноамериканските колонии да се отделят, ние ще отслабим нашия исторически враг Великобритания. Малко преди разбунтуването на северноамериканските колонии, например, Франция губи своите колонии в Канада. И така стигаме до 1789 година, когато започват тези събития, които е прието да се наричат Френска революция или Френска буржуазна революция. Това е тема, която наистина заслужава не една лекция, заслужава много лекции. И особено първите години на революцията са наситени с толкова много събития, с толкова много различни погледи към това, което се е случило, че истина бих отделил много лекции. Но моята идея тук обаче не е да говорим за това, а да се фокусираме към един период, който някои историци наричат край на революцията, други не са толкова радикални в оценката си, но един период, който наистина е много любопитен, защото той открива пътя към властта на една от най-харизматичните, най-легендарни и издържали на изпитанието на времето личности, а именно личността на Наполеон Бонапарт. Наполеон Бонапарт ще бъде в моя фокус днес. Още сега казвам, че всеки може да задава след лекцията каквито си иска въпроси на тема Наполеон, но за да разберем Наполеон, за да разберем как той се е формирал като личност, как е стигнал до властта, ние трябва да разберем, разбира се, и някои ключови моменти от Френската революция. И този повратен ключов момент, който на практика способства за това Наполеон да получи шанс да се издигне, да си пробие път напред към властта и да повлияе на световната история, разбира се, самата революция. Но тъй като защо се стига до нея, ще кажа съвсем накратко. Представете си, все пак това е едно общество, в което има все повече образовани хора. Това е 18 век, това е векът на просвещението. Разширява се достъпа до книги, до знания, увеличава се броят на хората, които мислят за обществените проблеми и търсят едно решение в посока това как светът да стане по-приятно място за живот, как да спрем с тези от хилядолетия утвърдили се норми и да търсиме на базата на разума, с чисто рационално мислене, една възможност да преобразим обществото. Има и много хора, които просто са недоволни. Те имат възможност да се образоват, да получат висок достъп до знания, но в същото време нямат възможност да направят кариера. Защо? Ето, самият Наполеон Бонапарт произхожда от аристократично семейство, но от аристократично семейство с корени в Флоренция, има родословно дърво минимум до 12 век, което обаче не е от първите водещи аристократични семейства във Франция. Ще повече той е и от остров Корсика, който буквално няколко месеца преди да се роди става френска колония. Но в същото положение са и много други, и не само формиращи се като
буржуа французи, но и много хора, които са с аристократично протокол, но просто не са от този ограничен кръг на избраните аристократи, които имат монопол върху властта. От тук ще започна с това, че именно Френската революция дава възможност на Наполеон да тръгне напред, да се развие в кариерен план, но сега ще видим как други събития допринасят за това той буквално да полети към най-високите етажи на властта във Франция, а след това да стане и властелин на Европа. Ключов момент, с който много асоциират Френската революция, това е така наречения якобински терор. Приема се, че той съществува от 2 юни, от юни-юли 1793 година, когато са свалени жиродинците. Жиродинците са свалени на 2 юни с нещо средно между 2 юни 1793 година с нещо средно между преврат и народна революция, въпроси на интерпретация. А жиродинците ще направят това уточнение. Те са едно от десните крила, които възникват след Френската революция и политическите промени. И така, защо се стига до якобински терор? Защо се стига до този период от Френската революция, който буди зловещи асоциации, който най-силно се асоциира с гилотината и с многобройни човешки жертви, някои с причина, други не съвсем. Ще си поговорим и за това. Това е момент, в който Франция влиза в война с цяла Европа. Всъщност тази война започва още при управлението на жиродинците, които през 1792 година принуждават на практика все още управляващия Луи XVI, т.е. все още водещия се за крал Луи XVI, който обаче реално няма никакви лостове да влияе върху взимат отношение. Той е принуден да обяви война на Свещената Римска империя. И тук ще обърна внимание, популярен мит е, че видиш ли изведнъж всички европейски монархи са се обединили и са започнали война срещу Френска република, но всъщност войната започва агресивната политика на правителството на Жирондата, когато все още Луи XVI се води за крал и все още не е детрониран. Франция все още не е станала република. И така, ще пропусна някои други събития, които сега по обяснени причини няма да разглеждам, но след като се стига до това, което наричаме якобинска диктатура, Франция е в много сложно военно положение. Тя воюва срещу една могъща коалиция от европейски държави, сблъсква се с много трудности и изпитания на фронта, търпи поражения и именно това става причина за решението да се почини всичко в името на победата, всичко в името на отблъскване на външна интервенция и победа на фронтовете. Това води до някои много важни решения, що се отнася до сферата на управлението. Създава се комитет за национално спасение, той се състои от 11 души. Създава се и комитет за национална безопасност. В различните периоди той мени своята численост, обикновено е бил между 9 и 12 души. Когато говорим за Френска революция, почти всеки, който криво-ляво знае нещо, асоциира с терора конкретно личността на Максимилиан Робеспиер. Всъщност този мит е толкова устойчив и толкова бързо наложен след смъртта на Робеспиер, след неговата екзекуция, както и неговите съратници, че много хора днес го приемат абсолютно безкритично. Но всъщност сега ще видим, че това е един мит, който далеч не съвпада с реалното положение на нещата. Да, Робеспиер е бил много харизматична личност. Той е бил човек, известен с това, че изцяло е погълнат от идеята да построи една съвършена република, една държава, в която всички граждани ще имат достъп до знания, до възможност да развият потенциала си. И ще има един икономически баланс, защото в неговите представи е било много важно да се ограничи прекаленото забогатяване на тесен кръг от хора и да се търси един баланс. Той не е бил против частна собственост или възможност да се печели с боя, но е бил много критичен към това, че някой може да се обогати до толкова, че вече да влияе на вземането на решенията. Тоест, ако се получи така, че монархията, която е свалена, просто бъде заменена с олигархия, за какво е било всичко това? Това е човек, който наистина много е вярвал в това, което прави, който е бил обзет от идеята да изгради едно съвършено общество, една съвършена държава и разбира се, като човек идеалист, като човек изцяло посветен на своята кауза, на своята идея, той приема, че
трябва да се действа с всички възможни средства, за да се постигне целта. И на Робеспиер са оставени много речи, са запазени, много спомени. Тук само кратко ще се спра с това, което често цитират и което е вярно и с което мнозина смятат, че това го изчерпва, но всъщност сега ще обясним защо не е така. И така, Робеспиер обича да казва, че в революционна ситуация, в условията на гражданска война, в условията на война с интервенти, добродетелта не може да съществува без терора. А пък в същото време терора без добродетел би било нещо лошо. Но ако е терор в името на добродетелта, той не е нещо лошо. Още един друг знаменит цитат, който навсякъде можете да откриете. Той гласи приблизително следното, че терорът това е бързо и непреклонно раздаване на справедливост. И общо взето той е делял хората на тези, които са достойни граждани на републиката, които работят с нея, и на враговете, които са опасни, и срещу тях е допустим и терора. Разбира се, че това е много крайно като заявление и като позиции. В реалния си живот Робеспиер не винаги е следвал строго това, което говори. Именно затова е много опасно да виждаме някакъв цитат или дори нещо написано и да си правим генерални изводи. Всъщност, в този период, който се нарича якобинска диктатура, в никакъв случай не можем да говорим за еднолична диктатура. Решенията се взимат от Комитета за национално спасение. Казах, той е от 11 души. Обикновено те се взимат колективно. Нито Робеспиер, нито който да било друг от членовете му има решаваща дума и не може да налага еднолично решение. От друга страна има конвент, който утвърждава тези решения, и състава на Комитета за национално спасение може да бъде променен във всеки един месец. Така че всички тези решения, които се взимат, са се взимали колективно. Робеспиер не е имал контрол върху апарата. Той е имал изключителна популярност сред населението на Париж, а изобщо, вероятно, и в цяла Франция, и особено с определени групи от населението, разбира се, но той никога не е имал контрол върху държавния апарат и не е можел да налага решението еднолично. Същото важи и ако разгледаме колективно Робеспиер и неговите най-близки съратници. Известно е това са Сен-Жуст, Котон. Негови близки съмишленици били, например, знаменития художник Жак-Луи Давид. Всички тези решения са взимани след като се обсъди конкретна ситуация в Комитета на национално спасение и след като се гласува в конвента, и хората, които обикновено подписват списъка с хората, които ще бъдат изпратени на трибунал, са различни, но най-често подписите всъщност са слагани от една много интересна личност, за която може би и сега ще спомена, но може би и някой друг път ще говорим повече. Това е Лазар Карно. А всъщност той никога не е асоцииран с терора, независимо, че буквално физически той е човек, който е поставил най-много подписи върху списъци, за хора, които трябва да бъдат изпратени на трибунал. Това е един период, в който се води много интензивна борба за това как всъщност да изглежда тази идеална държава. Съществуват много крила, много погледи. Ако споменах вече жирondинците, които са свалени преди да започне периода на якобинската диктатура, в общи линии те си представят една република, в която водещата роля категорично ще бъде на буржуазията, средната и по-едра буржуазия. Но там има и напълно различни решения, абсолютно различни линии, абсолютно различни виждания. Ще спомена съвсем кратко основните направления. Бивш свещеник Жак Кру, например, той е наричан лидер на бесните, на най-крайно левите в този момент. Това са нещо като съвременните анархокомунисти, да ги речем. Има крайни лидер, който е Ебер. Те също са близо до крайно левите. Може би една идея по-умерени, но именно тази група на Ебер е била в особено остра конкуренция с групата на Жак Ру, тъй като горе-долу се борят за един и същ електорат, както бих се изразили днес хората. Сходна аудитория, имат си своите идеи в интерес на най-бедните групи, но тук вече има и личностен момент. Тук има и група на умерените. Това е групата, която се свързва с Дантон, с Ками Демолен. Примерно ще напомня, че Ками Демолен е свързан с това, че вероятно той е дал инициативата да се превземе Бастилията през 1789 година. И има една група, която е на Робеспиер, това е така нареченият център. Водят се много дебати, много остри вражди, които понякога са изцяло в сферата на идеите, но понякога са и просто личности.
И в този момент решенията обикновено са се взимали след като се види кой наделее. И тъй като, ако си представим, да речем, конвента, виждаме, че там са по-десните, по-умерените, там са левите, крайно левите и там е центъра. И има едно плато, което се ориентира поред това кой ще му окаже най-силно въздействие. То ще е на плато от много депутати, които ще вземат своите решения и ще подкрепят някой. Именно в това отношение Робеспиер е бил много убедителен. Той е бил изключително талантлив оратор и е умел да въздейства на съвременниците. Той има огромно влияние както в конвента, така и в Якобинския клуб. Якобинския клуб е провеждал своите заседания, имало и възможност да се слуша от публика, не само вътрешно се стои. И именно това води, че във всички тия борби между отделните фракции, той и неговата група успяват да не делят. В един момент възниква ситуация, в която крайните, левите на Ебер, много настояват да бъде ликвидирана групата на Жак Ру. Тя е ликвидирана, а самия Жак Ру се самоубива. В един момент, след това настъпва една люта вражда между дантонистите, които са, да речем, малко по-вдясно от центъра за реалностите тогава, и левите на Ебер. В тази страшна борба се намесва и Робеспиер и неговата група. Той смята, че в тази ситуация и двете групи са опасни и те не трябват, но първоначално решава да се съюзи с дантонистите, за да бъдат ликвидирани крайните. Какво са искали крайните? В общи линии Ебер е смятал, че гилотината не трябва да спира да работи. Даже в своя вестник, който е бил много популярен, издава вестник, който всичките му броеве все още се пазят, са били съхранени в Съветския съюз, вероятно сега са в архивите на Руската федерация. Той наистина е бил крайно лев и той казал палачът да се грижи гилотината да бъде добре смазана. Това е общо взето нещо като предвестник, като идеи, като виждания на идеята за диктатура на пролетариата. Дантон, човек, който е свързван с много съмнителни финансови афери, той, например, е забогатял необяснимо как. Той, например, е бил в един момент каза ми, добре, може сега да сме малко по-умерени, по-здържани, не това. Не, че самия Дантон не е замесен в куп престъпления и репресии, ще спомена само знаменитите септемврийски кланета през 1792 година, които наистина са едно от най-ужасните престъпления, извършвани по време на Френската революция, защото тогава, именно по призив на Дантон и на Марат, се избиват много хора, които са заподозряни и са затворени в затворите, очаквайки да им бъде издадена присъда. Те са избити без съд и присъда по най-жесток начин. Голяма част от тях са аристократи. В резултат на всички тези борби, както казах, първо са ликвидирани Ебер и крайните, след това са ликвидирани умерените на Дантон и остава центъра. Остава центъра, в който е Робеспиер, но той в никакъв случай не може да се каже, че има какъвто и да било контрол. Даже напротив, от тази ситуация, в която няма вече такива фракции, изведнъж всички си казват какво става сега, а сега на къде? И тук мнозина казват, че в тази ситуация просто има редица предпоставки този период на диктатура да спре. Положението на фронтовете се стабилизира. В общи линии Франция вече си осигурила своята сигурност, няма опасност чужда интервенция да сложи край на републиката. Регистрирани са определени успехи на гражданските войни вътре във Франция. И в този момент мнозина си почват да си мислят, всъщност добре е изведнъж сега да успокоим нещата, да спрем толкова ревностно и идеалистично да следваме пътя към съвършената държава. Самия Робеспиер неуморно е работил, той наистина е бил изцяло отдаден на каузата, живял е в жилището на приятелката си, която е била дъщеря на дърводелец при абсолютно скромни условия и през последните седмици от живота си се отделя от големите събития, по-рядко ходи в конвента, все още посещава Якобинския клуб. В един момент на 8 Термидор, това се пада 26 юли, един ден преди това, което много историци наричат термодириански преврат, той прави една гневна реч, в която казва направихме много успехи, вървим напред, но все още има недостойни хора, които правят лоши неща и ако няколко души бъдат наказани най-строго и сурово, всичко ще стане наред, ще си изградим нашата съвършена република.
Всъщност това вероятно се оказва и смъртоносна грешка и на Робеспиер, и на неговите съмишленици, тъй като в този момент всички вече започват да си казват: аха, той отново се закани. Преди това има поредица от закони, които наистина са чудовищни, и ще кажа за това. Разбира се, още през септември 793 година се приема закон за подозрителните, в които позволяват хора по подозрения, извършвани от определени избрани за целта личности, да бъдат арестувани, да бъдат водени следствие с тях, а пък на 22 прерял юни 1794 година е приет и закон, който лишава обвинените от правото на защита. Съвсем бегло ще вметна, че ето, например, още при процеса срещу Данton, независимо, че определено личност, която в никакъв случай не е морално безупречна, даже бих казал доста нечистоплътна в морален план, се защитава блестящо, и за да няма големи обществени сътресения заради неговата блестяща защита, накрая решават просто и да му отнемат думата, да не му дадат думата да се защитава, просто присъдата е произнесена в негово отсъствие. Продължаваме нататък. И така, какво се получава? Робеспиер е човек, който е идеалист. В никакъв случай той не си поставя за цел да тероризира всеки за щяло или нещяло. Напротив, в много ситуации, когато са взимали колективни решения, кой да бъде репресиран, кой да бъде съден, кой да бъде оправдан, той е вземал позиция за оправдаване. И даже има един парадокс, че в определени ситуации той се е застъпвал за представители на фракции, които са негови смъртни врагове. Например, става дума за един известен случай с десетки жирондисти, които са били подготвени за списъка за гилотиниране, но той специално се застъпва, използва своето ораторско изкуство, за да ги защити. Правил това и по адрес на други личности. Но с това си решение изведнъж да каже, че още няколко души трябва да бъдат наказани сурово и ще построим държавата, той настройва срещу себе си много хора. От една страна платото, което започва да се страхува за своето бъдеще, и особено притеснени са тези личности, които са най-силно свързани с терора. Защото един много важен момент от управлението на якобинците е, че се взима решение да се спре да дава извънредни пълномощия на тези представители на властта в различните региони на Франция, а най-важните дела да се решават в самата столица. И той специално е настоявал да има разследвания за това какво са правили тези представители на властта в отделните провинции. И тук ще спомена няколко знаменити имена. Това е, разбира се, Жозеф Фуше, бъдещият министър на Наполеон Бонапарт, министър на вътрешните работи. Това, разбира се, е известният Талиен, един от най-активните, когато става дума за терор, но човек, който е прочут още тогава с това, че често е изнудвал богати хора в регионите, които изпращат, да му изплащат един голям откуп, за да не бъдат репресирани. Те, както и други личности, решават, че тази ситуация е вече опасна, че всичко трябва да се промени и че Робеспиер трябва да бъде свален, както и неговите съмишленици. Но затова те правят едно нещо като заговор, да го наречем. Договарят се, че на следващия ден те няма да дадат думата нито на Робеспиер, нито на Сен-Жуст, а ще крещят, ще викат и наговорили се просто в един момент да ги обявят извън закона. И наистина така и става. Отива Робеспиер следващия ден, искал е да произнесе реч, може би да посочи вече конкретни имена, но там следва един момент на силна реакция. Дори един депутат, който никога не е взимал думата, почва да крещи: престъпник, да се бъде извън закона, почват да шумат, да крещат, и по бърза процедура е гласувано арестуването на Робеспиер на Сен-Жуст, а пък някои от техните съмишленици казват: не, в никакъв случай няма да оставим нещата да се развият така, ние искаме с тях да бъдем, например, брат му Огюстен или Люба, който е член на комитета за обществена сигурност. Така не, че те са свалени, но се получава една парадоксална ситуация. Предвид огромната популярност на Робеспиер, част от военните, тъй като не е имало единно централизирано управление на военните сили в Париж, част от военните се обявяват на страната на Робеспиер, освобождават го от ареста, който бил заедно с съмишлениците му, и дори се концентрира огромна група хора, които реално в този момент, към дата на забитите, са много повече от групата на заговорниците. И в този момент, през нощта на 9 срещу 10 Брюмер, ако Робеспиер и Сен-Жуст са действали активно, енергично и просто са използвали в моментното си числено превъзходство, за да
ликвидират своите опоненти, всъщност историята е може да се развие по абсолютно различен начин и да бъдат арестувани така наречените извършители на термидорианския преврат. Но те не правят това, валял силен дъжд, казали на хората да се разотиват, останали, разбира се, да речем, останали са не толкова многобройни техни привърженици до кметството, в което са се били настанили, но именно това е използвано от техните врагове. Моментално следва една атака и всъщност по една стечение обстоятелство един от привържениците на Жак Ру, крайно ляв, но с военен талант, всъщност изиграва решаваща роля за тази атака и за това, че и Робеспиер и неговите най-близки съратници са арестувани. Има легенда, че Робеспиер е застрелян в челюстта, но повечето историци са скептични от това. Смятат се, че той се е наранил при опит за самоубийство. Опит за самоубийство прави брат му. Така не, че той бива зверски ранен, практика губи възможността да говори. На следващия ден по бърза процедура той семействата му са екзекутирани. Настъпва един период, в който по инерция продължава известен момент репресиите, но почва да се формира един консенсус, че трябва да се създаде една такава ситуация, в която да се успокоят нещата, който има възможност да се обогатява и започва един период на управление, което обикновено се нарича управление на директорията. С какво се характеризира този период? Ще бъда сравнително кратък и за да мога да изведа на преден план и разбира се личността, за която искам да поставя основния фокус на изложението си, а именно Наполеон Бонапарт. Този период се характеризира с една ситуация, в която са намалени, махнати са горните прагове върху цените, започва една много сериозна социална диференциация, по стечение свят има лоша реколта, има много случаи на глад, на много тежко закъсали социални групи и на една много малка прослойка, преди всичко финансисти или снабдители на армията, които успяват да се обогатят много. Периодът на така наречената директория е един период, който можем да сравним с нещо, което част от нас вероятно са преживяли, а част от вас вероятно са чували, именно това периода, който в България наричаме преход. Преход в момент, в който една малка група се обогатява безкрайно, а като цяло обществото обеднява. И преход характерен, разбира се, не само за България, но и за други държави в Източна Европа. И ако човек наистина се захване да прочете обвиненията, които са правени от недоволни граждани или политически деятели към управлението на директорията, той все едно чете обвинения, които са правили на политическите ръководители по времето на така наречения български преход. Преход от планова икономика към пазарна, да го наречем така. И така, Наполеон Бонапарт, както казах, е роден на 15 август 1769 година. Няколко месеца преди това остров Корсика става официално част от Франция. Още на своя ранна възраст той премества да учи и да живее във Франция. Завършва военно училище. На 16 години е получил най-младши офицерски чин. Специализира артилерия. В своята младост той приема с ентусиазъм събитията във Френската революция. Наполеон е членувал в Якобинския клуб, т.е. имало много якобински клубове, Наполеон е бил якобинец и ако мога да бъда кратък, той е одобрявал революцията, одобрявал идеите на революцията, идеята, че по-голяма част от гражданите ще могат да получат достъп до кариерно развитие, до възможности да управляват и да влияят на събития в страната, но е бил винаги против методите, против терора като средство. И тъй като стана дума за терор, специално за да не забравя, ще отбележа една много важна подробност. Класиците на марксизма, основоположниците, са се отнасяли негативно към терора. Известно е, че когато Фридрих Енгелс е бил млад, събитията около 1848 година, той е имал така по-скоро положително, радикално отношение към периода на терор, но по-късно, около 1870 година, той вече се отнася категорично на крайно отрицателно към терора и смята, че причина за терора са някои типични, характерни за буржуата особености. Смята, че терора е при всичко дело на изплашени буржуа. Така че наистина много е важно да се отбележи, че Фридрих Енгелс е осъждал терора. Подобно е било мнението и на неговия съратник Карл Маркс. И така, Наполеон
във всички тези години, първите години на революцията, той не участва толкова активно в самата революция, колкото е бил обзет от идеята да освободи своя остров Корсика от владичеството на Франция. В един момент той преосмисля това, което се случва и той преценява, че всъщност това, което се случва във Франция е положително, че революцията и тия промени, които тя носи, е нещо положително и затова той предпочита да вземе тази позиция, която е част от, да речем, междуклановата борба в Корсика, в която е за оставане в рамките на френската държава. След драматични перипетии Наполеон бяга от Корсика, връща се във Франция. Първият му знаменит военен успех, това е превземането на Тулон. Тогава Наполеон е просто капитан. Той съставя план за освобождаване на Тулон, който в този момент е бил окупиран от англичаните и роялистите. Неговия план е приет и много важна роля за това планът му да бъде приет изиграва Огюстен Робеспиер, братът на Максимилиан Робеспиер. Именно това открива пред Наполеон едни възможности за кариерно развитие. След това обаче се случва и едно опасно за самия Бонапарт събитие, именно това е термидорианския преврат, тъй като той е бил свързван с малко или много с семейството Робеспиер и няма как да не е попаднал по подозрение. Много интересни са някои спомени, които са оставени за младия Бонапарт. Така, например, известният по-късно маршал Мармон, който е бил стар приятел на Наполеон, познавали се от военното училище. Той разказва, че Наполеон е бил потресен от термидорианския преврат, дори обмислял някаква възможност, няма ли как да се организира армията и се тръгне към Париж. И в общи линии, според Мармон, Наполеон е имал едно добро, положително отношение към Робеспиер и неговата политика. И нещо ключово, той е смятал, че именно Робеспиер, ако е имал възможност още малко той и съмишленици му да бъдат на ключови позиции при вземане на решение, е можело да възстанови законността и да спре този понякога абсолютно хаотичен и безмислен и несистематичен терор. Така не, че Наполеон е оправдан, независимо от подозрението, от това, че е бил арестуван за известно време. Той продължава да търси работа, да търси възможност за изява, защото той се получава един такъв парадокс. Той е генерал, но генерали в този момент имало много, това е период на война, но той няма конкретно назначение. Съдбата на Наполеон се усмихва при едно друго драматично събитие, което настъпва през 1795 година. В периода на директората ще кажа нещо съвсем кратко. Освен тази социална диференциация и обогатяването на едно малцинство, започва да се търси, разбира се, една възможност за по-сладък живот, за забавление, развлечения. Имало е много ексцентричности, характерни за такива периоди на социални сътресения. Така, например, организирали се балове или специални танци, в които задължително, за да участваш в тях, трябва да имаш поне някой роднина, който да е бил гилотиниран. Малко зловещо звучи, но явно на хората тогава им е било екзотично. Тогава, разбира се, започват и да се формират салони на забогатяли буржуа или на обогаташи, както ние можем да ги кажем. И така в един от тези салони, салонът, който е условно да речем е на съпругата на Талиен, за който споменахме, един от организаторите на термидорианския преврат, госпожа Талиен, тя била знаменита красавица и събирало се светското общество, нещо като хайлайфа на тогавашния Париж. Наполеон се запознава с своята бъдеща съпруга Жозефина. Там се и запознава с един от влиятелните членове на директорията, също участник в термидорианския преврат, Пол Барас. Барас се среща за Наполеон в един много критичен момент. Опитвайки се да задържи своята непопулярна власт, директорията приема един много странен закон. Представете си двукамерен парламент. Единият се нарича Съвет на старейшините, това е горната камера, а другия Съвет на представители. Съвет на старейшините е 250 души, трябва да си поне на 40 години, за да стигнеш до него. Долния е 500, минималната възраст, за да станеш негов член, е 25 години. Това добре, но е прието решение, че когато се проведат избори, а едно от ключовите решения, които взимат директорите, е да ограничат избирателните права, да повишат имуществения ценз. Но все пак избори има, макар и не предвидено, не за толкова много хора, колкото по времето на якобинската диктатура и без да дава такива широки избирателни права, както Робеспиер и съмишленици. Но чрез тези избори може да се постигне до една политическа промяна. Например,
ужасени от чудовищния хаос, много хора просто се казали, по-добре да се върне краля, нека да възстановим това и нека го направим по парламентарен път. Ето, те ни дават възможност избор, ние ще гласуваме постепенно да се реставрира монархията. Други, например, са по-леви, но в този период на диктатурата има както леви въстания, които са потушени, така и десни въстания или метежи, както всеки, който както си иска, може да ги нарече, може би според своите политически предпочитания. Та при това решение за закон, така наречения закон за 2/3, предвижда, че всъщност, ако се проведат избори, минимум 2/3 от действащите депутати трябва да се запазят. Независимо, че изборите могат да доведат до някакъв друг резултат. Може, примерно, 500 души напълно да са нови по резултата. Всъщност, правилото е, че при всички случаи 2/3 трябва да са същите. Те правят тази поправка за 2/3 именно за да си гарантират властта и за да избегнат резки сътресения. Разбира се, това буди недоволство. И тогава именно възниква един знаменит метеж в месец Вандемиер. Това е революционният календар, не винаги напълно съвпада с месеците, които не знаем, но това е октомври 1795 година. По-Барас отчаяно търси някакво решение, тъй като роялистите в този момент са повече. По всичко личи, че те ще вземат властта. Някои от депутатите вече решават, че ще се отбраняват както могат и те. Има един чудесен филм на Абел Ганс, знаменит френски режисьор от 1927 година. Той е около 5 часа и половина. При по-внимателно търсене може да се намери в Google. Той е ням филм, само това ще кажа. И в него се е илюстрирана точно тази епоха. Младостта на Бонапарт, якобинската диктатура, Вандемиер. И именно тогава Барас се сеща за Бонапарт, който познава от салона на госпожа Талиен. Каза му така и така, нуждаем се от помощ, нуждаем се от нещо, което да направим. Самия Барас е имал някакъв опит като военен, но много скромен, докато все пак Наполеон, който тогава, разбира се, просто бил генерал Бонапарт, той все пак е човек вече отличил се с Толон, който вероятно има повече таланта и в този момент просто положението в столицата е било такова, че не е имало много талантливи пълководци. Всички талантливи са били на фронта, тъй като Франция продължавала да воюва. Тогава на Наполеон му хрумва идеята, че единственият начин да спаси положението е като си осигури колкото се може по-голямо количество артилерия в тези условия. И в този момент той вижда един млад офицер, кавалерист до него, казва, моля ви, направете каквото може, желая на всяка цена тези оръдия, които се намират еди къде си в Париж, да ми бъдат доставени. Този млад офицер, за който ще поговорим и малко по-късно, е знаменития по-късно маршал Мюра, командващия кавалерията на Великата армия, смятан за един от най-великите кавалеристи в историята. Той успява да се промъкне през позициите на роялистите, да достави всички необходими оръдия. Наполеон пък изкусно ги разполага там, където трябва. И когато роялистите започват атака, той просто ги нанася им колосални щети с концентриран артилерийски огън в градски условия, което води от тяхното отстъпление и в последствие унищожение. Това е краят на метежа. Наполеон в този момент вече окончателно е реабилитиран. Той получава назначение първо да бъде комендант на Париж, да командва парижкия гарнизон, а скоро след това, координирайки се с Лазар Карно, успява да получи назначението за командващ италианската армия. Италианската армия, която е в този момент второстепенна. Основният фронт с враговете на Франция бил на германския фронт, Рейнския фронт, така се го наричали. Така че Наполеон получава своя голям шанс. Няколко дена преди да замине за Италия и да оглави армията, Наполеон се жени за Жозефина. Той е бил много очарован от нея. Тя е една изтънчена светска дама, 6 години по-възрастна от него, нещо, което е било много скандално за времето. Тогава просто е било почти немислимо жената да е по-възрастна от мъжа, а пък 6 години разлика, това е било нещо немислимо. Жозефина е бивша съпруга на Александър Буарне, аристократ, който е екзекутиран. И всъщност той е екзекутиран буквално в последните седмици от якобинската диктатура. И така Наполеон отива. Италианската кампания на Наполеон Бонапарт, няма да говоря подробно за нея, но тя е една от най-знаменитите му кампании. Наполеон не само я превръща от второстепенен фронт, но и в основен, нанася колосални поражения и на пиемонтската, и на австрийската армия. Стига се дори до ситуация, в която той вече е много близо до Виена. В същото време Рейнската армия е буксувала, не са и вървяли толкова нещата, независимо, че била основна и имала много по-голяма численост и финансиране. В този момент Наполеон се прочува, вече за него говори цяла Европа и
Така? Добре. И в този момент той до такава степен става влиятелен, уважаван от своите подчинени, а и от много хора във Франция и в Европа, че може да си позволи определена автономия. Директорията започва да ревнува генерал Бонапарт. Започва да се притеснява, че наличието на един толкова популярен генерал може да застраши нейните позиции. Именно за това те почват да опитват всевъзможни варианти да намалят влиянието му. Например, пращат представител, който да преговаря за сключването на мир с Виена вместо него, с представители на австрийския двор, но Наполеон много изкусно успява да финтира и да каже всъщност не, сега не е момента за сключване на мир, вижте, аз печеля победи и наистина той в точно момент постига някои от знаменитите си победи. Именно затова Наполеон, когато завършва италианската кампания, когато в крайна сметка се стига до ситуация, в която Хабсбургите нямат избор и трябва да сключат мир на този фронт, той вече е в толкова силна позиция, че лично сключва мира. Не го сключва представител на директората, а го сключва лично той. Разбира се, от тук започва и един проблем на Наполеон. Какво да прави? Ето сега кампанията е завършила, той е знаменит, но ето сега трябва да се върне в Париж. Той ще стане един от новото генерали. Към него ще се отнасят с подозрение, защото е вече твърде популярен. И до това, когато се връща, той получава предложение да направи експедиция до Англия, т.е. се опита да направи десант в Ирландия, който да продължи в Англия и да доведе до решаващ прелом във войната. Той внимателно проучва тази възможност и разбира, че всъщност това е една операция много рискована, британският флот е по-силен и това може да завърши с неуспех. Тогава въображението му е обзето от една друга идея, от идеята да се направи експедиция в Египет, да се стигне до Египет, да се овладее Египет, да се мине през Сирия и така да се стигне до Индия, в което е едно от индийските царства, така да ги наречем условно, води война с британските колониалисти. Наполеон прави замисъл през Египет и Сирия, ще стигна до Индия, ще се съединя с разбунтувалите си индийци и така ще бъде нанесен смъртоносен удар на британската хегемония в Индия и съответно това ще промени драстично съотношението на силите в глобален план. Походът в Египет е тема, която наистина заслужава отделна лекция, може да се говори с нея много дълго, тя е като една приказка, но това, което ще кажа съвсем кратко, той завършва без успех. Защо? Защото докато Наполеон постига много победи на суша, той е отрязан от Франция, тъй като адмирал Несън разбива френския флот при Абукир, разбива френския флот и на практика предрешава изхода на кампанията. Единственият шанс на Наполеон е в този момент, ако постигне победи изцяло по суша, но тогава това не се случва, тъй като срещу себе си има много силна османска армия, има британски съветници, англичаните всякачески помагат на османците. От закапак избухва и много неприятна чумна епидемия, която нанася много сериозни щети на армията. Той няма избор, трябва да се върне и той се връща в Кайро. Състои се една сухопътна битка в Абукир, независимо, че османците имат огромна армия, че британците им помагат от морето. Отново Наполеон демонстрира своя военен гений, той постига впечатляваща победа, в която Мустафа Паша, командващия османската армия, е пленен от маршал Мюра, бъдещия маршал Мюра. И тук Наполеон взима едно решение, което е изключително хазартно, изключително опасно. Той преценява, че ако рискува, може и да загуби, но ако не рискува, със сигурност ще загуби. Решава, че в този момент ще остави един от най-талантливите си пълководци Клебер като командващ, при това без да му каже, тъй като Клебер като изключително талантлив военен е разбирал, че положението е безнадежно и с своите най-близки съратници от италианската армия ще се опита да се върне във Франция, тъй като до него достига информация, че до когато Наполеон в Египет, в Европа, Франция търпи поредица от поражения, известен е знаменития поход на Суворов, известни са победите на руската армия, но поради дисхармония между французите, но поради дисхармония в командването между руската и австрийската армия се стига до ситуация, в която все пак Франция успява да закрепи положението си, не търпи решаващи поражения, успява да се стабилизира, макар и разбира се да е много далеч от това изгодно положение, което имало, когато генерал Бонапарт е командвал италианската армия. Какво се случва тогава в съдбата на Наполеон? Темата за случая в историята, някои
признават значението на случая в историята. Да си спомним, например, че известният философ Теофраст, преди да почине, авторът на Характери, може би няколко да са чели това произведение, преди да почине е казал, всъщност случаят управлява света. Да. Има и други напълно противоположни мнения. Някои примерно смятат, че всичко в този свят е обосновено, всичко е закономерно, че няма случай, че примерно случайността, това е другото име на Бога, че всичко е предопределено и разбира се, много гледни точки, но конкретно в тази ситуация Наполеон поема двоен риск. От една страна, ако той реши да се върне във Франция, може да бъде пленен от англичаните в Средиземно море, безкрайен позор и провал. От друга страна, дори да стигне успешно до френския бряг и да се върне във Франция, той може просто да бъде обвинен в това, че е изоставил позициите си, че като военен, без да получи команда от Париж, се е върнал, изоставя позицията си и съответно да бъде даден под трибунал или разстрелян, обесен, гилотиниран, различни варианти. При всичко той решава да постъпи именно така, тъй като ако е останал в Египет, каквото и да е правил, рано или късно е щял да загуби, просто поради тази липса на възможност за снабдяване. Наполеон се връща в Франция, за негов късмет. В този момент страната е обзета от една политическа нестабилност. Има един консенсус сред върховете, че това, което се случва, не може да продължи. Обществото е недоволно, икономическите проблеми са колосални, има чудовищна престъпност, в региони на Франция се води на практика гражданска война, има изключително сложна ситуация, когато става дума за комуникация между различните точки на Франция, тъй като в условията на бедност, на слаба власт, има много силни разбойнически банди, които пречат за нормалното комуникиране между отделните региони, т.е. на търговията, на установяването на ключови връзки и то от най-важно естество. Инфраструктурата е в ужасно отношение. Самата политическа върхушка просто се чуди какво да прави. Има няколко гледни точки. Едната гледна точка е, няма как, няма избор, да върнем монархията. Така са разсъждавали. Поне това ще сложи край на войните. Колебае ли се кой да върнат? Дали, например, Луи XVIII, братът на покойния вече Луи XVI, гилотиниран през януари 1793, имало и гледна точка, че може да се върне на власт Орлеанския херцог. Всъщност, Орлеанския херцог, в случая това е бъдещия крал Луи Филип. Неговия баща Филип Егалите е гилотиниран, независимо, че е изиграл много важна роля за революцията, но неговия син, който много по-късно ще стане крал, всъщност е разглеждан също като опция. Разглежда се като опция дори и някой друг европейски аристократ, като вариант за крал, само да се сложи край на конфликта, на хаоса. Разбира се, имало и други гледни точки, имало и позиции, че най-вече на якобинците, на бившите якобинци, че все пак трябва да се запази републиката. Имало и междинни варианти, примерно, че републиката трябва да се запази, но тя трябва да продължи да функционира под нова форма. Именно тук на преден план излиза личността на Абат Сиес, който е автор на книга, която може би част от вас са чели. Тя е книгата "Що е то трето съсловие". Да. Той има идея за реформа, той има идея как това, което се нарича директория, тук само ще вметна отново, че директорията, тъй като това не съм казал в момента, директорията се състои от 5 директори. Приема се, че всяка година се провеждат избори за някой директор и един от директорите отстъпва място на друг. Само че за този кратък период, в който има управление директори, този принцип как трябва да бъде предавана властта и да се регулира в директорията е нарушаван няколко пъти. На практика няколко пъти е извършвано нещо, което историци днес наричат преврат. Примерно при един от случаите толкова вече са наделяли пророялистските настроения, че се е наложило Наполеон да прати своят генерал и бъдещ маршал Ожеро да отиде до Париж, да помогне на директорията да съхрани властта, т.е. да помогне на 3 от директорите да свалят други 2 и да не допуснат двете камери на парламента да наклонят събитията към реставрация на монархията. Има и други сътресения. Тук пак ще спомена нещо любопитно. В резултат на всички тези социални проблеми, на това рязко обедняване на част от френско общество, възниква и това, което интересуваше от история на политическите идеи, наричат заговор на равните. Това е Грак Бабьов. Всъщност неговото име, малко име не е Грах, точно така. Той приема Грак като малко име поради своето възхищение от братята Граки, които в Римската република опитват да направят социални реформи в полза на плебса.
Този заговор е потушен още в началото, но тук ще отбележа следното, че по-късно, вече много след смъртта на Грак Бабиот, когато един от сараците му Буонарроти разказва, споделя своите спомени от преживяното, някои историци вече започват да пишат изследвания и да тръгват, френският мислител и обществен деятел Етиен Кабе всъщност въвежда понятието комунизъм, което днес всеки с повод и без повод използва. Да, това става едва 30-те години на 19 век. Но тук вече Грак Бабиов прави една стъпка напред, нали, спрямо идеите и на Ебер, и на Жак Ру. Той наистина е идеята за равенство или както някои биха го нарекли социална справедливост, я издига до много, вече съвсем различно ниво, радикално ниво бих казал дори. Той искал в общи линии всеки французин да има по една кокошка на ден, една бутилка вино и разбира се правото да има една жена, но тя не е на ден, тя си е по принцип за винаги. Само това ще уточня, но нали, звучи много екзотично, но понякога като гледаме нещата отдалеч, всичко в историческата наука се изчиства, подрежда се наукообразно, обяснява се, а ако четем спомени на съвременници, по някой съвсем поземен начин се представят нещата. Така, да преминем към най-важното събитие. Абат Сиес, който на въпроса какво е правил по време на якобинския терор и всички тия най-бурни процеси, виждат, той просто казва, аз живях и просто оцелявах. Да. И наистина той много дълновидно взема позиции по-на заден план, стои си там тихичко и кротко в платото и чака да отмине бурята, не се отличава. В този момент той преценява, че може би е дошъл неговия час, има идея как да се преустрои страната, да се свали директората и да се изработи една друга система за управление, която ще внесе стабилност и спокойствие. Той се свързва с генерал Бонапарт. Първоначално имала идея да се обърне към известният друг генерал Жубер. Жубер е служил при Наполеон по време на италианската кампания. Той е наистина един генерал с изключително висок морал, абсолютно идеалист, който, за да ви покажа себе колко силни са били идеалистични настроения в началото на републиката първите няколко години, ще ви дам този пример. Жубер по време на походът в Италия, в тази част, която той е командвал, е казал следното: всеки войник, който си позволи да влезе в дома на някой цивилен от местните жители, незабавно ще бъде разстрелян. Той може, примерно, да отишъл да помоли за малко храна или за малко вода, но самото влизане в частен дом на някой от местните жители се е смятано за някакво намерение за мародерство и затова Жубер е казал, че трябва да бъде служен. И така, ще премина към главното събитие, а след това ще преминем и към въпросите, които може да задавате, на каквито искате, теми свързани с моето изложение, разбира се. Така, Сиес и Бонапарт се разбират. В този така наречен заговор участват и други влиятелни личности. Наполеон се среща с някои влиятелни финансисти, среща се с други изтъкнати и преди това, и след това политици и дипломати. И формира се една сериозна група. Наполеон, разбира се старае много да сондира какво е настроението на други висши военни, как военните ще приемат това. Някои се отдръпват, други са готови. Много е важно, че той се споразумява с командващия гарнизона на Франция и решава да действа. Замисълът на Абат Сиес е бил следния. С помощта на авторитетен генерал той ще направи преврат, ще бъде сменен конституционния строй, а след това ще има едно управление, в което самия Сиес ще играе решаваща роля. Наполеон изпълнява този план, Наполеон се държи много предпазливо, не опитва да показва колко всъщност знае или може, опитва да се прави на по-смирен, на по-неамбициозен, на по-простоват военен в някакво отношение, не на изтънчен политик, но си играе, разбира се, своята игра. И замисълът е следния. На 18 Брюмер, ще обърна внимание, че това е 9 ноември по нашия календар, Наполеон изпълнява плана, отива в съвета на 500-те, казва, че има опасност от якобински заговор, за това трябва заседанието на двете камери на парламента да се премести в едно предградие на Париж, Сен-Кло. Първия ден минава успешно, преместването става, на следващия ден Наполеон отива заедно с неговия близък и верен съратник генерал Мюра, заедно с още една военна част, командвана от бъдещия
съпруг на сестра му Полин, генерал Люклек. И в този момент Наполеон отива за да изпълни втория план. Само че тук настъпва неочакван фал. Наполеон отива да говори в съвета на 500-те, но той генералът, той човекът, който е свикнал да дава заповеди и да способства да вдъхновява или наказва, когато е необходимо, за да бъдат изпълнявани, изведнъж се озовава срещу една тълпа дърдорковци и на него му се случва почти същото, което се случва и на Робеспиер. Започват крясъци, почват да го бутат, почват викове да се обяви извън закона, да се арестува. За късмет на Наполеон в този момент неговия брат Люсиен е председател на съвета на 500-те. Именно тогава Люсиен успява някакси да успокои малко стая си, да способства това брат му да бъде изведен от залата преди да бъде арестуван. Но Наполеон е бил потресен, той буквално е загубил всякакви възможности да реагира. Просто е бил толкова шокиран, че напуснал е залата, напуснал е сградата и вече е бил готов да се качи на коня си и да побягне към Париж. Тогава в този момент Мюрат, който успява да запази самообладание, го спира, казва чакай и тръгнеш ли, там всичко е загубено. И тогава просто взима решение. Мюрат повежда армията, която е на разположение след себе си, войниците, а това е човек, представете си, който е висок около 195 см, който е с необикновена физическа сила и притежава много силен басов глас. Той моментално просто нахува вътре начало на войниците и казва изхвърлете тази измет от залата и депутатите сами почват да бягат, кой през прозорец, кой през врата, кой както може да бяга. Другите са подгонени, разбира се, подгонени са не случайно, някои успяват да избягат, но други не успяват, буквално са заловени, но тези, които вече са заловени, върнати са отново в заседателната зала и вече там под диктовката на Люсиен са приели всички тези конституционни промени, които трябва да бъдат направени и така всъщност се стига до ситуация, в която наистина строят е променен в момент, в който Наполеон почти се е провалил и всъщност това е можело да доведе до неговата гибел. 3 консули. Системата, която е наричана консулство, се състои от 3 консули. Само че тук има един парадокс на историята. Първоначално това е трябвало да бъде един преврат, който да има чисто цивилни измерения, но поради този гаф, който прави Наполеон, това, че той не успява да убеди депутатите чрез словото, а се налага армията да се намеси, т.е. тези военни сили, които имал на разположение, всъщност преврата става от цивилен военен. На практика той става военен преврат. И именно това променя съотношението на силите между 3 консули. Именно това превръща Бонапарт в водеща фигура. Той много ловко и изкусно използва всичко това, което се случва и много скоро Сиес е изместен. Той просто е освободен от консулството, а новата конституция, която Наполеон е казал да съставят, пишейки кратко, но неясно, е такава, че тя предвижда, че той ще бъде консул за 6 или 10 години, за неговия втори консул ще бъде за 4. И това дори е записано, а самия Сиес получава много щедро финансово обезщетение, получава хубава позиция в Сената, но вече е аут от властта. Всъщност така Наполеон Бонапарт овладява властта, но за да бъда все пак напълно коректен, ще обърна внимание, че първите месеци на Наполеон, първите месеци от консулството, той, да, наистина вече се очертава като водещ фигура, но все още не е този Наполеон, който знаем. Той все още е гражданинът Бонапарт, първия консул Бонапарт. Неговата власт реално се утвърждава няколко месеца по-късно. Това е знаменитата битка при Маренго през юни 1800 година и ще завърши именно с нея. Тази битка е изключително драматична. Бонапарт проявява невероятен авантюризъм, прави изключително сложен преход през Алпите, в един момент се озовава срещу австрийската армия, която притежава значително числено превъзходство. На практика той е напълно разгромен. Той е разгромен и въпреки героизма на неговите генерали и войници е принуден да отстъпва. В този момент, ако сражението е завършило така, той просто щял да загуби първата си позиция във Франция и вероятно дори нямаше да говорим днес за него, но се случва нещо драматично. Една част от армия командвана от генерал Дезе, чува, че някъде в далечината се гърми и бърза на помощ. И без да има реална координация между тях, Дезе се озовава точно в точния момент на точното място. В този момент австрийците вече са преценили, че сражението е свършено, че всичко е решено, някои от тях сядат да обядват, палят си огньове да си печат обяда. Си приготвят обяда, генерал Мелас, командващия в армия, пише до Виена, че битката е спечелена и в този момент Дезе връхлита. Той самия убит в първия миг, в който се намеси сражението, но Дезе връхлита, това окуражава и останките от армията на Наполеон,
прочува се тогава генерал Келерман, който атакува изключително добре с кавалерията и стига се до пълен обрат и от поражение тази победа се постига. Поражението се превръща в победа, Наполеон отново възстановява позициите на Франция в Италия и това вече го закрепва като първи консул, като водеща фигура в Франция. По-късно, няколко години по-късно, той става първо доживотен консул, провежда се плебисцит. А колко е демократичен плебисцит, само ще ви кажа просто от някои примери. Примерно събира командващия някаква военна сила и казва така и така може да гласувате за плебисцита. Вие сте свободни да гласувате, но мислете му, ако не гласувате за генерал Бонапарт, да получи правото да бъде доживотен консул. А вече темата за коронацията, за Наполеоновите войни в истинския смисъл, тогава, когато Наполеон е властелин на Франция, а скоро след това ще стане властелин на Европа, това вече си е тема за друг разговор. Благодаря за вниманието. Благодарим на доктор Трифонов за тази доста изчерпателна лекция, доколкото може за тази тема. Както много пъти се каза, ще го доразвиеме в цикъл от лекции. Трябва всички да сме по-вещи в събитията, свързани с Френската революция. И сега нека да отвориме частта с въпроси и отговори, преди неформалната дискусия, която е третата част, не по-малко важна. Така че давам думата на всички от публиката, които искат да зададат своите въпроси, да дадат своите коментари. Да, благодаря за изчерпателното изложение. Аз специално това, за което ми беше много интересно, беше на името на Робеспиер. Знам, че Наполеон е по-популярен сред хората, императора, човека, който завоюва цяла Европа, короната, и всички го знаем от картините на Жарко и Давид. Но всъщност за мен една от най-моралните личности и всъщност мой кумир от епохата на Френската революция е Максимилиан Робеспиер и Жан-Пол Марат. И всъщност този парадокс по-скоро да коментираме защо Робеспиер, който е пример за неговия прякор е неподкупния. Пример за неподкупен политик, за морален политик, за политик, който не просто на думи, а и в живота си е приел принципите на Жан-Жак Русо, просвещенските принципи за морал в политиката, колкото и компрометирано да е това покрай някои модерни политически партии, това словосъчетание. И всъщност неговите мерки, закона за максимума, максималните цени, минимума и минималното заплащане, които са в полза на работниците, в полза на по-бедните, на отрудените хора, на хората на труда основно. Защо предизвиква неговото управление както силна опозиция от ляво, така естествено нормално е и за опозиция от дясно. И това е единия въпрос. Знаем, че, например, Франсуа Ноел Огар Бабьов по времето на Робеспиер е бил опозиционер и дори посеща с одобрение новината за преврата срещу Робеспиер. Защо се получава така? И свързан с него въпрос, каква е класовата, социалната същност и опора? Можем ли да характеризираме управлението на Робеспиер като дебно-буржуазно и конфликтите вътре в якобинските? Конфликта с Дантон, конфликта с левицата. Благодаря за въпроса. Наистина този въпрос е много хубав, той е много дълбок. Ще опитам да отговоря кратко. Сега, несъмнено, Робеспиер е неподкупен. Доказано е негов изключителен личен морал, но и той е човек, като всички останали, и той понякога има някои прегрешения. Например, провеждането на някои от процесите е много далеч от правилата за един справедлив процес, така че в това отношение има за какво да се... Той наистина има идея за едно максимално включване широко кръг в обществата към това време. Само ще направя една бележка, че известно обаче той се обявява против правото на стачки и на протести на различни работници. Затова, примерно, е критикуван от някои леви историци. Ако сте чели, примерно, съветски изследвания за Робеспиер, ще видите, че той с много условно, нали, може да бъде наречен ляв или крайно ляв в съвременния смисъл. Той наистина е по-скоро една идея за едно общество, в което личната инициатива няма да бъде ограничавана, но всъщност ще се пречи да едно прекомерно забогатяване. Една любопитна случка. През 2009 година в Париж, в кметството на Париж, са обсъждали идеята да се
кръсти една улица на името на Робеспиер, да се кръсти някой квартал, нещо да му се отдаде почит, вдига се врява до Бога, намесват се така наречени системни общински съвети, да чему системните от мейнстрим управляващи партии, те се позовават на авторитетен, иначе несъмнено интересния историк Франсуа Фюре и казват: не, това е тиранин, това е злодей. Всъщност, черната легенда за Робеспиер, като за някакъв психопат, като за някакъв масов убиец, тя възниква още след Термидор, след термодиранския преврат, 9 и 10 Термидор, просто защото в него е трябвало да се постави един нов етап и е било ключово всичко неприятно, което се е случило до този момент, да бъде приписано на Робеспиер, на Сен-Жуст и на техните съмишленици. И тази легенда много упорито се поддържа, но както аз казах в самото начало, тя, разбира се, не е вярна, защото решенията за репресиите са взимани колективно, той не ги е взимал индивидуално и никога не е имал административен контрол върху служби или административен апарат, независимо, че има много хора, които му симпатизират, за да го прави. Просто идеята е, че трябва всичко да му се припише на него. Оттам тази легенда, тя се поддържа, защото е било много важно да се поддържа. Началото. Именно това е причината той до ден днешен да не е причина, защото обикновено хората търсят едно лесно обяснение. Едно лесно обяснение, свързват се негативните неща с личността. И трябва да ви кажа, че легендата за Робеспиер тя била популярна не само сред хора, които са абсолютни лаици и нямат никаква представа, но тя е популярна дори сред леви деятели, защото малцина да се задълбочат. Ето, например, Луминадзе, един болшевик, през 30-те години споделя с един свой приятел по повод един друг болшевишки водач, лидер: това е Робеспиер, ще ни изколи всичките. Тоест, Луминадзе не стига до смъртна присъда, но самоубива се преди да стигне до нея, но ето виждате, че дори сред болшевиките славата на Робеспиер едва ли не като някакъв. Противоречията му са следните: крайните, групата на Ебер, тя изцяло иска да води политика в интерес на санклютите, на най-унеправданите социални групи. Дантон пък иска една балансираност, една, да речем, дясноцентристка политика. Използвам съвременни термини, нали? Не винаги е коректно. И именно оттам вече тръгва и легендата в последствие, че всъщност, виждате ли, Дантон той е бил против терора, въпреки че Робеспиер е бил човек, който наистина е проявял висок морал и понякога е защитавал хора, но понякога наистина е прекалявал. Примерно той специално, личното отношение към Дантон, в един момент той вижда, че Дантон прави много морални прегрешения и това отвращава Робеспиер, и всъщност Робеспиер и Сен-Жуст са направили всичко възможно делото срещу Робеспиер, срещу Дантон да бъде далеч от правилата и далеч от това, което трябва да бъде един наистина справедлив процес. Аз само си запазвам правото като модератор и аз задам един въпрос. Нещо, което засегнахте, ако може наистина накратко обаче, защото е огромна тема. Отношението, защото съм чел, че сред болшевиките, хората, които са били основни действащи лица в събитието около Октомврийската революция, там те, взимайки властта, малко или много са пипали на тъмно, но за тях голям пример са били събитията от Френската революция. Постоянно са се вадили примери от тогава, за да се оправдае една или друга политика или линия, и съответно предполагам, че там има в различните периоди, различно в съветската историография и въобще идеология, как се е гледало, не на всичко, защото това е огромна тема, но поне на личността на Робеспиер и отделно на Наполеон, ако може съвсем така да обобщим. Така, наистина темата е още много любопитна. Въпросът, който повдигна доктор Димитров, заслужава много да се говори, но аз ще опитам да бъда максимално кратък. Първият паметник, който е построен в Съветска Русия след Октомврийската революция, е именно паметник на Робеспиер в Москва. Той е построен по лична заповед на Владимир Илич Ленин. По едно обаче стечение на обстоятелствата, скоро след това той е разрушен в резултат на да го наречем нещастен случай, по едно стечение на обстоятелства, но наистина оценката за Робеспиер в съветската историография е много висока, въпреки че там има много сериозни, много задълбочени анализи. Там има ясното съзнание, че да, Робеспиер е далеч от това, което са болшевиките. Все пак, ако малко използваме този профанизиран език, нали, не знам доколко е коректно, все пак идеята за едно справедливо буржуазно общество
повече можем да отъждествим с него, но Робеспиер се отличава с един демократизъм, защото на практика всички тия политически права и свободи, които днес притежаваме и приемаме за нещо естественост и даденост, до голяма степен дължим именно на него. Освен това, той за времето си, в този проект за конституция, изобщо всичко това, което е при него, е за много по-широки избирателни права, наистина за максимално широко възможно за времето си представителство в политиката. И нещо специално за това как то отразява в съветските изследвания. Като цяло, това е и сила и слабост на съветската историография. Може би аз не съм привърженик на подобен подход, тъй като Ленин се е изразявал положително за Робеспиер и е писал и винаги се налага, но все пак трябва да се признае, за което според мен е плюс, че има и така сериозни, задълбочени, трезви оценки, които посочват и някои не съвсем правилни решения. Популярна е книгата на Анатолий Левандовски за Робеспиер, но ако я прочетете внимателно и примерно я сравните с някоя книга, да речем, на някой ляв историк, но не толкова индоктриниран, не толкова предубеден, колкото да речем се е налагало да бъде един историк в Съветския съюз, ще видите, че това пречи. Тази декларираност на позицията на Ленин наистина пречи на обективното изследване, но оценката е положителна. Що се отнася до Наполеон, има две чудесни изследвания на съветски историци, на академик Търле и на академик Манфред. Издавани са дори и на български, биография на Наполеон от Търле и от Манфред, и двете са чудесни. Там подробно се разглежда Наполеон в различните периоди от живота му, разглежда се неговата трансформация. Академик Манфред дори специално изследва идейните възгледи на младия Бонапарт. Така че Наполеон се разглежда с интерес като една личност, която еволюира и се развива, който от як убиен се превръща в император, но като цяло, независимо от жестоките стълкновения, има едно коректно, според мен обективно и балансирано представяне на образа на Наполеон в съветската историография. Само преди да дам думата на доктор Иванов, Конституцията от 1793 не се ли счита и до ден днешен за един еталон? Абсолютно съм съгласен. Тя е много, за времето си е нещо изключително и освен това, тя разбира се много скоро след смъртта му е отменена и тя е много по-демократична от Конституцията, която е приета след това, от термидорианците или периода на диатория. От нашите съвременни конституции? Ами, по-скоро бих казал, че съвременните конституции, които познаваме, може би до голяма степен са се влияли от нея, но има един много важен момент. Още при директорията отпадат някои неща. Отпада, примерно, тази част, която е свързана с правото на щастие, отпадат идеята за социална защита. Така че, ако направим аналогии не сега, днес, а с малко по-близкото минало, ще видим, че те силно са били повлияни от тази конституция 1793 година. Да, препоръчително четиво за всички. Конституцията от 1793 година във Франция и давам думата на доктор Иванов. Поздравления за артикулираната лекция. С възхищение се така отзовавам на нея и моят въпрос фактически е следния. Първо ще задам самия въпрос, после ще кажа нещо за причините, защо го задавам. Значи, въпросът е защо, при положение, че Френската революция е една от най-добре документираните събития по дни. Тя е почти по дни документирана. Защо все още няма яснота за мотивите на основните действащи лица в нея? Защо задавам въпрос? Това е въпрос. И сега просто казвам защо го задавам. Задавам го, защото първо на фазата генерални щати, нали, ние имаме конфликт между кралската власт и трето съсловие, която кралска власт представлява всички останали, които не са трето съсловие. Сега има данни, че крал Луи 16 не е бил толкова реакционен, колкото ние си мислим. Той е бил по-скоро балансьор. Дали е можел, дали не е можел е друг въпрос, но неговите мотиви очевидно документално не могат да бъдат отрицателни. Това е една предистория. Това показва поне един червен флаг за това как трябва да се разглежда в по-широк контекст на мотивите на хората в Френската революция. Следващият момент е когато настъпва якобинската диктатура. Т.е. когато Националното събрание и съответните комитети, които са излъчени от Националното събрание, започват да действат почти независимо. Защото
има Комитет за обществено спасение, който е основният инструмент на диктатурата, и има Национално събрание, което в апогея на диктатурата, в лицето на своите представители, почти не смее да бъде в Париж от страх. Тоест, те, които са 300 или колкото... Не, те не са 300, те са повече. Те не искат да участват директно в политическия процес, който тогава съответства на някакъв интерес, на някакви мотиви. Защо до сега няма консенсус на историците за това какво точно е станало? Благодаря за този въпрос, който още в начало ще кажа, че е изключително сложен, и сега ще се опитам да дам своят отговор за това. Първо, наистина, това е едно събитие, което е добре документирано, но ако забележите, всяка една от тези партии, групировки в Френската революция има своя версия на това какво се е случило. Наистина ще започна с това. Луи XVI далеч не е от най-лошите крале. Той е един много либерален крал, един човек, който общо взето с нищо не е виновен. Това е поне моето лично мнение, освен с това, че имал мал шанса да се роди крал, и просто в тази ситуация на политически турбуленции просто е трябвало да бъде пожертван от политическата ситуация, която е възникнала след 1780. По същество, старият режим, той рухва още преди превземането на Бастилията поради своята слабост, а може би и поради характеровите особости на Луи XVI, който в никакъв случай не е бил склонен да използва насилие, да използва цялата власт, която има, за да се опита да задуши революцията. Тук вече започва и безкрайно сложния период. Историята на Френската революция е писана от жирондинци, от якобинци, от теберисти, от дантонисти. Например, на български език е издавана биографията на Дантон от Луи Барту. Дантон, за него е писано много, но виждате колко, ако погледнете тази история на Луи Барту, тя е издавана около 40-та година е издавана, но намира се по антикварните жаници, ще видите, че той крайно пристрастно и бих казал на обективно описва Дантон, изтъквайки неговите достоинства. Несъмнено той има и достоинства, и премълчавайки за неговите престъпления. Именно и от една страна и идеологически проблеми. Да си представим Франция, каква драма. Обърнете внимание, аз това, което казах, още в края на 18 век се разглеждал вариант и за Орлеанската династия да поеме властта, разглеждал се вариант за реставрация на монархията, разглеждал и трети път, всъщност това се развива. След това се реставрират Бурбоните, след това и монархията, след това отново република, отново империя. Тоест, тия политически страсти и съображенията за политическа целесообразност, според мен, пречат за една обективна оценка. И независимо, че има достатъчно документи, примерно да се каже, че никога Робеспиер не е разполагал с еднолична власт и не може да се говори за еднолична диктатура. По политически причини, може би някой смята, че е по-удобно всички нещастия, които се случили, да бъдат приписани на една или няколко личности и с това да се изчерпи въпроса. И разбира се, винаги според политическата култура да се фаворизират тези, които благоприятстват идеологията на господстващата класа в момента. Така, например, при социалистическия период в България и другите, идеализира се Робеспиер, идеализират се и още по-леви деятели, като например Ебер, Марат, например. Но обратно, в съвременни условия, според мен по чисто политически причини, идеологическата съобразност не е. Така не е, че Робеспиер не е, и ще ви кажа само любопитен момент, когато са предложили във Франция да се, поне един квартал, една улица да се кръсти Робеспиер, не само представител на дясноцентристка партия в кметството в Париж, взима думата и решава, не, няма да се кръстава тази улица и квартал, ще се кръщи тази улица, която трябва да се казва Робеспиер, ще се кръсти, представете си, Сахаров, който няма нищо общо с Франция. Даже обратно, Сахаров. Бихме казали противоположна по насоченост личност. В София има такъв булевард кръстен, но това сега няма да го коментираме. Има още много въпроси тук от нашата любознателна публика. Здравейте и благодаря за лекцията. Аз бих искал да попитам по принцип за икономическия базис на този период, защото все пак от тази гледна точка на история, от която аз все пак се интересувам, винаги има като аргумент, че именно икономически процеси движат политически и така нататък. Разглеждане на личности в история е много хубаво и от другата страна, да, известни тези личности движат исторически процеси, но все пак, например, за мен икономическия базис е важен, защото Наполеон или друга причина, друга личност
все пак е просто личност, която се е появила в дадени икономически условия. И, например, бих искал да попитам, това е много дълга тема по принцип, икономическото състояние и на по време на якобинците и директория вече по становлението на Наполеон и може би в други лекции повече, например, да се отдаде и на икономиката, как са живели обикновени хора, че Наполеон е станал император, все пак това са виновни не просто политици в парламента, а и обикновени хора, които са го подкрепили. И така, какъв е бил по принцип икономическия базис именно по време на якобинците, по време на Робесиера? Те не само са клали един друг, а и мисля, че някакви реформи са прилагали. Благодаря. Така, благодаря за въпроса. Наистина това е тема за отделна лекция, но ще се опитам да бъда максимално кратък. Само ще направя първо едно допълнение, като говорихме за съсловията преди малко. Всъщност имаме освен аристокрацията, специална роля има и духовенството. Но Франция още преди революцията се намира в много тежка финансова криза. Всъщност тази финансова криза, до която способства и помощта, която Франция оказва на северноамериканските колонии на Британия, които се разбунтуват, допринася. Франция се намира в така криза. От тук нататък, от друга страна, има и една обективна предпоставка, че това, което ние наричаме буржуазия, набиращата сила буржуазия, вече търси едно признаване на нейните политически права. И точно това съчетаване от необходимостта тази ново сформираща се класа, буржуазията, да се или част от обществото, не знам дали някой примерно критикува това да ги наричаме класа, но те да бъдат представени по-добре в политическия живот, изиграва роля за събитията, но тук наистина много важна роля играят икономическите проблеми. Част от икономическите проблеми са се опитали да ги решат, като конфискуват църковната собственост. Тя е била много голяма, наистина е влияла, но това води до една поредица от катаклизми. По времето на якобинците икономическото положение на Франция не е добро. То е много трудно. Има един период на тотална дисхармония в цели всичките икономически връзки в Франция. Представете си, от една страна води се война с европейска коалиция голяма, това отнема много разходи. От друга страна, някои региони не признават властта. Париж, да си спомним Вандея, сега не съм споменавал Вандея, но там се води на практика война, много жестока гражданска война. Това важи и за други райони, налага се центъра да праща свои представители, които да потушават разбунтувалите се райони във Франция. Друг момент е, че това нарушава, разбира се, инфраструктурата, връзките между отделните региони и допълнително затруднява. Якобинците са се опитвали да решат най-неотложните проблеми, като въведат точно този максимум на цените, като се опитват някакси да поддържат такъв баланс, че най-потърпевшите групи по някакъв начин да бъдат осигурявани с жизнено необходимото, но наистина в този момент икономическото положение е тежко. Тук само малко ще направя едно продължение съвсем кратко с някои изречения. Известен плюс настъпва, когато Наполеон започва да печели войните. Например, армията на Наполеон в Италия, освен че изисква огромни контрибуции, значителна част от тях отива в Париж да помага на френско правителство и съответно на Франция. Разбира се, част от тях просто биват откраднати. Отделно представете си, правителството на директорията е имало специална комисия, която изпраща при армията на Наполеон и много от най-знаменитите произведения на изкуството на Италия и до ден днешен са във Франция, можете да ги видите в Лувър или в други музеи, те са конфискувани по време на Наполеоновата кампания в Италия 1796 и 1797. Икономическото положение е много тежко и при якобинците, след това махат максимума, което става още по-страшно. Има периоди на глад, на страшно починали буквално от глад. Нещата почват да се стабилизират след като Наполеон става първи консул и тук вече има спорове между историците. Някои казват, нали, това е ефектът от ефективното и рационално управление на Наполеон, но има и мнение, че всъщност много от тия положителни промени в икономиката са били подготвени още в периода на директорите, дори се сочат конкретни мерки на определени френски специалисти, администратори, които наистина са постарали проблемите да бъдат решени и Наполеон просто идва в момент, в който може да довърши това, което вече е започнало преди него. Наистина интересен момент. Благодаря първо за хубавата изчерпателна лекция. Аз имам два въпроса за Робеспиер, един за Наполеон. За Робеспиер исках да ви попитам, бил ли е част от масонски ложи, както подобно се говори за Русо? И това
можем да кажем, че слага някакъв тъмен отпечатък на този негов морален кодекс, за който говорихте и за въобще обективността му, при които са се взимали тези решения. А въпросът ми за Наполеон е, нали, масово битува това схващане, че е бил нисък. Наскоро ми попадна информация, че всъщност това е конспирация, която идва от другите държави. И в този ред на мисли, какво е било външно-политическото отношение към него? Защо? Нали, какъв е бил техният интерес? Вие казахте, че той имал масова популярност в Европа. Какъв е бил интерес на тези други държави да разпространяват, нали, такива конспирации, че той едва ли не комплексиран и някакви подобни неща? Сега ще ви отговоря. Първо ще започна от Наполеон. Наполеон не е бил нисък. Сега ще ви кажа, Наполеон е бил по различни данни между 168-169 см, приблизително той е бил висок колкото мен буквално, но разликата е, че тогава средния ръст е бил по-нисък. Тоест Наполеон е бил човек, който е среден ръст. В общи линии с среден ръст в никакъв случай не е можело да бъде определен като нисък. Така че така наличният термин Наполеонов комплекс е една измишльотина, която няма нищо общо с реалността. Но само ще кажа нещо любопитно. Армията е обичала да го нарича малкия капрал, защото той обичал да ходи без ефектна униформа, без ярки цветове поне или нещо, което да го отличава, но около него, с течение на обстоятелствата, че хората, които са били около Наполеон, обикновено са били грамадни мъже. Това са едни хора, които са минали през какви ли не перипети, огромна част от тях от обикновени войници са станали маршали, някои дори крале. И представете си, когато Наполеон, който е бил около 168-169 см, е заобиколен с мъже, които са 190-195 см и той на техния фон може да изглежда малък. Но всъщност този мит за ниския ръст на Наполеон се изпълнява от британската преса. И ако прочетете какво пише британската или американската или европейската днес преса за някои съвремени политически деятели, ще видите и се поинтересувате какво са писали за Наполеон, ще видите, че е същото. Англосаксонския модел на демонизиране на опонента не се е изменил много от времето на Наполеон насам. Що се отнася до Робеспиер, значи, вижте, 18 век това е векът на просвещението, век в който се търси едно рационално преобразяване на обществото в името на разума, в името на логика. Именно това е и златния век на масонството. И вие като казвате, няма никой виден деятел на Френската революция, който да не е бил масон. Това е било нещо, без което просто е било невъзможно. Всички интелектуални духовни търсения на 18 век, особено във Франция, са били свързани с това. Просто това е векът на просвещението. И тъй като това са част от опитите да се търси. Не, по-скоро това в последствие там от конспирологията, която възниква американска, особено, например, в Щатите е много популярна и в други страни. Оттам вече започват тези интерпретации. Смята се, че тази конспирологична линия да се осмисля Френската революция е също много под влияние на католическа църква, но просто представете, ако погледнете, фактически всички са били масони на практика, но това просто е било нормално. Но виждате, че никаква единна координация няма. Френската революция това е една история на постоянни конфликти, както личности, така и идейни, на постоянни сблъсъци, които често се завършвали с гибелта на една от противоборстващите групи. Много личности. Здравейте! Аз ще си позволя да разлея малко чашата, която пълним цяла вечер. Първо искам да ви благодаря за прекрасната картина, която успяхте да нарисувате тази вечер, но искам да попитам за рамката малко. И така ще се хиперфокусирам върху няколко ваши думи, още от лекцията по-рано. И бих ви помолил да ги разгърнем малко. Искам да разбера какво точно имате предвид под това. Конкретните думи бяха, цитирам по спомен, случайността е другото име на повода. На Бога. На Бога. Да. Аз чух на повода тогава. Извинявам се, просто мога ли все пак, добре, да, поправката я приемам, но мога ли да попитам все пак за тези думи? Добре, нека не е цитат, но ми е много интересно какво мислите под тези думи. За това дали всичко, което се случва. Да, имате искам, предвид. с други думи, да, окей, доста разхвърляно се задавам въпроса, но как виждате целият този период между тези две личности, за които си говорим тази вечер? Освен тяхното участие, чие друго участие, какво друго участие би могло, какво влияние? Защото в крайна сметка живеем в общество, в което те са част. Какво друго движи целият този процес, който тече между тези две личности, периода между тези две личности? Как вървят? Какви други интереси има там? Какви други
истории, дори лични, от хора, които разбира се имат някакво влияние, не влияние, ами отношение към било то чисто локационно или каквото и да е. Как съществува човечеството по това време, за да си представим как целият този период върви, как тези решения, които вземат тези хора, все пак се случват, защото те не са във вакуум, нали? Може ли една бърза такава картинка на обществото в това време, как приема тези всичките неща, как живее в този период, как живее, как битува, как прави малките решения, малките бунтове, които правим всеки ден. Надявам се изказвам достатъчно. Не искам да бъда по-конкретен, защото вече ще се загуби магията. Така. Благодаря. Благодаря за много интересните въпроси. Ще се опитам да отговоря максимално кратко. Първо ще кажа, че и аз лично за себе си не мога да си дам отговор. Случаят ли владее света или всъщност всичко е част от някакъв висш Божий замисъл? Когато говоря с много дълбоко вярващи православни хора, които познавам, всички те казват, всичко това е част от Божия замисъл и нищо на тази земя не се случва. И ето сега, примерно, за пореден път наближаваме апокалипсиса, защото така е писано. Примерно, има такива мнения. Знаете, че има и философски направления, които смятат, че всичко е плод на една дълбока закономерност, че нищо на тази земя не става случайно. Аз не се наемам да съдя за това. Но сега ще кажа повече за другия въпрос, за какви сили всъщност движат процесите. Ще уточня първо. Несъмнено в самата Франция има икономически въпроси, които са много важни, има надигащо се, да речем, трето съсловие, което всъщност е едно много общо понятие, но което наистина има едни групи, които вече имат икономически възможности, но искат да имат и политическо представителство. Това от една страна. Това са вътрешните противоречия и дори в периода на директорията, ние понякога, когато се използват някакви такива теоретични понятия, твърде механично ги пренасяме към осмислене събитие, защото и в директорията, да, тези, които са били близо до властта, са получавали държавните поръчки и са можели да се забогатеят. Но имало други предприемачи, които не са били виновни, не са били доволни от управлението на директорията, защото тя е облагодетелства само определени групи от тях. Тоест, така че не можем да кажем, че примерно директорията това е един триумф, да речем, на буржуазията като класа, а просто различни групи на интереси. Но там има още един изключително важен момент. Това е геополитическото противопоставяне. Всъщност, в основата на много от събитията в Европа и в света през 18 век и особено по време на революцията и след това при Наполеон, това е жестока геополитическа битка между Великобритания и Франция. Това е въпросът, коя ще бъде водещата страна в света. Дали всъщност света ще говори на френски или на английски. Днес знаем, че светът говори на английски, вече китайския почва да се представя по-активно. Да. Но наистина има го този елемент. Много силно геополитическо противоречие между Британия и Франция и много френски историци, например, разглеждат на всичко, което се случва в този период, през призмата на този остър геополитически сблъсък, защото, например, още 90-те години на 18 век, примерно британският парламент гласува, че няма да спре войната с Франция, докато, примерно, Франция не се изтегли от Белгия. Тоест, те си поставят едни максималистични геополитически цели и упорито ги следват. Тоест, независимо дали Франция е монархия, дали е република или империя, нито за миг не отслабва тая люта геополитическа битка с Великобритания, която се води на много терени. И на сушата в Европа, и в океана. И разбира се, и с икономически средства, по-късно вече за Наполеон някой път може да говорим, той прави континентална блокада, опитвайки се да сломи икономиката. Разбира се, борбата между различните групи във Франция изиграва изключителна роля за това, което се случва. Част от обществото, тази емигрирала аристокрация иска връщане на старите порядки, плебса иска да получи по-добри социални привилегии, да има възможност поне да му бъде осигурено най-важното, социални грижи. И разбира се, финансистите си имат свои интереси, промишлениците си имат свои. Темата е наистина много обхватна и заслужава сериозно обсъждане. Мисля, че е интересна за следващата лекция, но ще кажа нещо за Наполеон. Наполеон прави своя избор. Коя група той решава да се асоциира, да подкрепи и да води политика в нея интерес. Това е буржуазията. Това е буржуазията и Наполеон прави всичко, и като първи консул, и като император, за да облагодетелства френския бизнес, френските предприемачи.
цялата система на Наполеон, за която после ще говорим, когато практически се създава един Европейски съюз на Наполеон, е направена така, че френските производители да печелят от това. Че Франция да печели. Франция буквално се превръща в едно ядро на Наполеонова Европа и икономическите мерки, които той приеме, са винаги в интерес на това, което обикновено се нарича буржуазия, в интерес на френската буржуазия. И за да завърша, ще кажа, че един от най-авторитетните историци и специалисти по Наполеон по тази епоха, Жан Тюар, академик, френски, той казва, Наполеон винаги е работил за буржуазията, но в решаващия момент, след битката при Ватерло, той бе предаден от нея, защото за буржуазията са характерни преди всичко две черти – страхливост и неблагодарност. Нека да завършим с тази нотка. Много храна за размисъл и надяваме се доктор Трифонов ще съгласи отново да ни гостува и да разнищим още теми от тази голяма тема, която може би е неизчерпаема. И нека преминем към любимата на всички неформална дискусия. Благодарим на всички гости, на всички зрители. Последвайте ни в социалните мрежи, Клуб Бункера, във Facebook и в Instagram за сега. До година кой знае. И всичко хубаво ви желаем и нека да мислим повече за Френската революция.